Здравейте от Автосалон Централ. Това е Dacia Duster или много опростен автомобил. Надежден, евтин за поддръжка. Този е специално и е с газов инжекцион. В внос от Италия, няма ръжди. Много добро състояние. Беличък. Специално изпълнение. DLC. И аз не знам какво значи. За първи път го виждам. Но червени конци на волана, на седалките, на лофта, стелките. Един непретенциозен автомобил, който ще върши много хубава работа. Икономичен, зимни гуми. Заповядайте за тест драйв.